скъпи приятели, след кратка пауза, в разгара на ваканцията за екипите и пилотите от Формула 1 между състезанията за Гран При на Унгария и на Белгия, отново сме заедно с вашите въпроси. Разбира се, ще започнем първо с темите от последното състезание на Хунгаро-Ринг, като Ангел Павлов ми подава няколко различни въпроса. Първият от тях е свързан с наказанията на Ромен Грожан. Дали те са били справедливи и по-специално първото също Фелипе Маса. Нямаше ли, ако Ромен Грожан бе успял да направи по-добре своето състезание, той да бъде пилота на подиума вместо Себастиан Фетел? И в общи линии моят отговор е свързан с това, че действително в последните години правилата по отношение на действията на пилотите от Формула 1 станаха доста строги, но едва ли всяка една ситуация се оценява по абсолютно идентичен начин. Онова, което лично на мен ми направи много силно впечатление, особено в последното състезание в Унгария, беше вниманието при атаките от страна на Ромен Грожан срещу Себастиан Фетел и след това срещу Фернандо Алонсо. Да, срещу Фелипе Маса и Дженсен Бътън определено бе малко по-твърд, по-агресивен в своите действия, но Грожан е видимо прецизен и внимателен при доближаването на Себастиан Фетел, а след това и на Фернандо Алонсо. Не бих искал да коментирам дали това е добре за развитието му като пилот, изобщо за начина, по който функционира Формула 1 в съвременния свят, но е факт, че пилоти, които са твърде агресивни, не са харесвани. Дали това е хубаво за спорта, пак казвам, много-много дълга и много интересна, може би тема. Другият въпрос, който ме моли Ангел Павлов да коментираме, е свързан, разбира се, с представянето на Мерцедес, с успеха на Льюис Хамилтън, първият за него в този тим. И той ми изпратил една снимка. Аз намерих различни други варианти на въпросния кадър, а и на други снимки от последните няколко състезания, на които се вижда един много интересен канал на пръв поглед, показвам го, върху задните джанти на Мерцедес, като естествено въпросите и коментарите са свързани с това дали това устройство, каквото и да е то, не е в основата на успеха на Мерцедес, в възможността на автомобилите да се движат с малко по-ниска температура в задните гуми и по този начин да нямат проблемите, които ги съпътстваха от началото на шампионата. Доста се порових по темата, много интересни коментари, различни варианти на възможните решения и причини за появата на тази толкова тъмна лента върху джантите на Мерцедес на Мерик. В крайна сметка смятам, че най-близко до реалността е твърдението, че става въпрос за специални силиконови ленти, които се залепват върху джантите. Те пък са на Adventi, една италианска компания, която работи с Мерцедес, и предназначението на тези силиконови ленти в някаква степен може да се каже, че е свързано и с охлаждането на гумите, но по-скоро основното му предназначение е за да се подобри работата на спирачната система, за да се отвежда повече топлина от спирачните апарати. Тези силиконови ленти ускоряват по един много специфичен начин въздуха. Това индиректно може да се отнесе към понижаването на температурата в гумите, но при всички случаи не става дума за някакъв отвор в самата джанта, някакво изтъняване на стените на джантата или нещо подобно, тъй като дори няма как джантата да функционира при подобни условия. Действително интересно решение, което обаче Мерцедес не използва за първи път в Гран При на Унгария, а работи с тези джанти още от Гран При на Монте Карло. Намерих снимки от Монте Карло със същите тъмни ленти върху джантите на Мерцедес.
След това има подобни кадри и от Silverstone. Успехът в работата на Мерцедес и в използването на гумите в Унгария по-скоро е свързан с промяната в тях и преди всичко с факта, че връщането към структурите, върху които са изградени гумите, е от 2012 година, е големият бонус, нека така да се изразя, който Мерцедес успя да получи в средата на шампионата тази година, защото има много разлики между каркасите, между гумите от 2012 и 2013 година, тези с които започна световния шампионат. Освен, че самите нишки през 2012 бяха от кевлар, а през 2013 от метал, има много сериозна разлика и в самото изграждане на гумата и най-вече в стабилността на бортовете. Гумите през миналата година бяха с много по-меки бордове и твърда структура, докато през 2013 бордовете станаха по-твърди, а основната структура на гумата по-мека. Сега, връщането към по-меките страници на гумите, нека така да го наречем, очевидно бе използвано по най-добрия начин от екипа на Рос Браун. Просто тима успя по великолепен начин да направи така, че гумите да работят добре, което пък разтовари и натоварването върху задните гуми. Просто лекотата на управление на Льюис Хамилтън, а и на Нико Росберг, ако разбира се състезанието за него се бе развило по един по-добър начин, вероятно и неговите резултати ще да са великолепни, а пък имаше и проблем в квалификацията с превключването на спирачното усилие между предната и задната ос и това пък го изтегли по-назад на стартовата решетка, но ако приемем, че и при него всичко бе преминало както трябва, то вероятно победата на Мерцедес щеше да е двойна. Не искам да бъда разбран неправилно, гумите не са променени, за да се помогне на Мерцедес. Просто в Мерцедес използваха по възможно най-добрия начин промяната в гумите. Докато, примерно, в Ферари има въпроси, свързани с Ферари, очевидно екипа се загуби тотално в използването на новите гуми. Гуми с структура от 2012 година и смеси от 2013 година. Мерцедес успяха действително много-много добре да адаптират работата на колата си към изменението в гумите. Поставиха върху крилото, предното крило, само един допълнителен елемент, който обаче им даде много възможности за настройване на автомобила в Унгария. Има, разбира се, пряка връзка между успеха на автомобила на Мерцедес и използването на гумите, но тя не е точно в тези специфични джанти, е по-скоро наистина в използването на промяната в гумите. Дали този успех ще бъде развит на СПА е много трудно да се прогнозира, защото СПА е писта с диаметрално противоположни характеристики на тези, които имаше в Хунгаро-Ринг. В Унгария практически няма нито един бърз завой, истински бърз завой, с огромно странично натоварване върху бордовете на гумите, нещо, което на СПА ще бъде част от всяка една обиколка. В Унгария само последния завой е малко по-бърз, но там пък излизането в него е от много ниска скорост. Последното ухо, буквално на втора, много трудно се ускорява. След това и работата с гумите в следващите състезания и в СПА и на Монца ще е корено различна. Но отново се връщам на основната тема. Действително заслужават адмирация и Льюис Хамилтън за безпогрешното си каране и тима на Мерцедес за начина, по който използва промяната в гумите, настъпила буквално в средата на шампионата тази година. Следващият въпрос е на Даниел Димов. Той е свързан с така предстоящите състезания, вероятно за Гран-при на Белгия и за Гран-при на Италия, на бързите писти СПА и Монца, като той ме пита кой е най-бързият болид в историята на Формула 1 от 50-та година до сега. Аз споменава болидите на Сена от 92-та, Уилямс, FW16, Ферари F2004 или Red Bull от 2011 година. Интересна тема,
И така, лично за мен е много любопитен този поглед за най-бързия болид. Много трудно би могло да се каже кой е бил най-бързия болид. Може би като максимална скорост, вероятно последните години колите имат капацитет да бъдат много по-бързи. Има преди всички болиди с крила, защото знаете, в Формула 1 не е толкова важна дори чистата скорост, колкото силите на притискане. Ако един автомобил достигне 240 км в час в съвременната Формула 1, той спокойно би могъл да се движи по тавана, тъй като силите на натиск са по-големи от теглото му. Но все пак да отговоря на въпроса като бързина, кой е бил най-бързият автомобил. Може би най-бързите автомобили в историята на спорта са два автомобила на британския тим БРМ. Може и странно да прозвучи на много от вас, че много-много назад в времето се връщам. Но факт е, че 32 години най-високата средна скорост в състезание принадлежеше на тима на БРМ, на Питър Гетин от 71 година. Това е един БРМ 560 на Тони Саутгейт, един много известен конструктор, 12 цилиндров двигател имаше в тази кола. И средната скорост на състезанието, която беше записал Питър Гетин, ето тук съм си извадил, е 242 км 615. Цифра, която 32 години не бе подобрена в нито една друга надпревара. Да, и пистите си изменяха, много шикани се появиха по тях, именно за да се намали скоростта. Чак през 2003 година бяха достигнати отново на Монца 247 км 585 метра средна скорост. Много близо до постижението на Питър Гетин от 71 година и неговия бив съборник назад във времето, Педро Родригес, който пак с БРМ, само че предишния модел 553, записва на СПА през 70-та година 241,308 км в час средна скорост на състезание. Само искам да си представите, че става дума за автомобили, направени от много тънки тръби с залепени върху тях алуминиеви листове. Никакви специални мерки за безопасност не е имало в тези формули, тъй че те са много-много бързи, много-много интересни като структура, като сили на натиск, тъй като вече започва аеродинамиката да играе роля при тях. Но това е от гледна точка на скоростта, като бързина на автомобила, като управляемост. Всичко е много трудно да бъде оценено единствено и само в гледна точка на скоростта. Що се отнася до цялостното представяне на болидите в историята на формулата, лично според мен няколко отново трябва да бъдат изведени напред, като може би превъзхождащия всички останали в един световен шампионат е Макларен MP44 от 1988 година. Това е болида, с който Ален Прост и Айртон Сена под ръководството на Рон Денис направиха един от най-незабравимите шампионати в историята на формулата, като двубой между двама съотборници. Само едно единствено състезание не спечелиха те двамата, и то отново увлечени в битката помежду си и загубиха на Монца, но този автомобил, който бе конструиран от Стив Никълс с помощта на още няколко изключително изтъкнати специалисти, като Гордън Мъри, като Нил Отли, който до ден днешен продължава да работи в Макларен, това е една наистина невероятна кола, революция, много по голяма стъпка напред в сравнение с всички останали от това време. Но почти същото се отнася за Уилямса на Найджел Менсел от 1992 година, също кола, която е извънземна за времето си и недостижима за останалите. В последните години, да, вероятно Red Bull от 2011 година превъзхождаше в много голяма степен съперниците, но едва ли чак толкова голяма бе разликата между
тях, така както бе през 92-а година, когато Формула 1 започне да се излъчва в България редовно. Толкова и по този въпрос, и още един въпрос можем да разгледаме, може би, и то е на Пламен Димитров, който ме пита защо такъв отбор като Уилямс има финансови проблеми и защо не успява да развие добре автомобила си, ще могат ли да спечелят точка до края на сезона, пък Макларен ще успеят ли да стигнат до победата. Много дълъг и сложен въпрос е представянето на Уилямс в последните години във Формула 1, защото то е свързано с известни периоди на съживяване и след това отново някак се губи посоката на развитие на тима. Трудно е, когато загубиш височина, когато загубиш позицията в йерархията на Формула 1, да се върнеш отново в същите нива, без да направиш някакви решителни стъпки, които да са успешни. За съжаление, през последните години повечето решения на Уилямс по посока избора на техническо развитие се оказваха не така добри, както се искаше на Франк и на огромната част от екипа. Дори не парите са толкова в основата на липсата на успехи, колкото избора на решения, които не доведоха до добър резултат. Не случайно Майк Кахлан, един определено добър специалист, трябваше да напусне екипа съвсем скоро. Сега, идването на Пат Саймънс на негово място като технически директор на Уилямс е следващата голяма надежда в историята на тима, дори за това отново да започне стъпка по стъпка да се развива. Фактът, че от следващата година ще се използва двигатели Мерцедес, при положение, че ще бъде сменена тотално концепцията на автомобилите във формулата, дават надежди, че отново Уилямс ще излезе на пътя на победите, на успехите. Присъствието на Клер Уилямс, която лично познавам, тя е изключително амбицирана да успее. Екипа при всички случаи има доста добри финансови ресурси, има отлични технически ресурси, примерно стендовете за изпитания почти не отстъпват на тези на водещите отбори. Има шанс отбора да се върне отново сред лидерите във формулата, но трябва най-после да бъде изградена правилната структура на функциониране на всичко. Смятам, че в последните години Франк, с всички достоинства, които той има, не остави на нито един от своите ръководители, на които делегира права да ръководят тима, като Адам Пар, например, достатъчно свобода, за да могат те да работят добре и да изведат отбора до нивото, на което той се намираше. Ако това сега се случи, той разчита малко повече на дъщеря си, на новото ръководство на отбора, имат шанс да успеят, защото, пак казвам, парите не са най-големия проблем в Уилямс. Проблема бе в избора на посока за технически решения. Кахлан имаше няколко много добри решения, които обаче не проработих. В крайна сметка, света на Формула 1 е такъв, че подобни грешки не се прощават и той се раздели с отбора. Що се отнася до Макларен, ще успеят ли да стигне до победа тази година? Честно казано, при сегашното състояние на нещата и изоставането на автомобила спрямо темпото на лидерите, при нормални обстоятелства и развитие на състезанията, много трудно смятам, че биха могли да успеят. Но, естествено, в Формула 1 всичко се случва, състезанията се развиват по различен начин. Макларен е изключително мощен тим, който разполага с много сериозни ресурси. Би могло до края на шампионата, ако се инвестира още в развитието на настоящата концепция, да се стигне до по-добри резултати. Дали това ще е победа, трудно е наистина да се каже. Това, което направихме като специален материал в последния ни брой, след едно много така тясна среща с Мартин Уитмар, с Дженсен Бътън, която имах на Силвърстоун, за мен беше потресаващ факта, който Мартин Уитмарш каза, именно, че колата им изостава с 6 месеца спрямо автомобилите на съперниците си. 6 месеца са изключително така огромен срок за
дистанция, за наваксване, за направяне на един куп неща, с които да достигнеш темпото на своите съперници. По-скоро си мисля, че отборът ще се ориентира към автомобила за следващата година, което пък съвсем ще намали шансовете му за финалната фаза на тази годишния шампионат. Мисля, че голямата цел при Макларан сега в следващите състезания ще бъде абсолютно прецизно да анализира поведението на, примерно, системата на предното окачване, за да реши дали да го използва и как да го използва в колата си за следващата година. Огромните проблеми с отстоянието на колата спрямо пистата, нещо, за което смятам, че говорихме в предишни наши срещи, вече е изяснено като проблем. Полека-лека ще бъдат намерени тези верни решения, но дали Тима ще продължи наистина да инвестира още в колата си, за да стане тя достатъчно добра и всичко това да бъде ползвано като база за 2014, или просто 2014 ще бъде изведена като приоритет, смятам, че втория вариант е по-вероятен, тъй че победата някак ми се вижда далечна в настоящият етап. Да, има пробуждане при представянето на Тима. В Унгария, особено при Jensen Button, пролича едно много добро темпо. Самия факт, че той успя да задържи толкова дълго за себе си Себастиан Фетел, говори за скорост, доста по-добра от тази, която имаше в предишните състезания, но тези стъпки напред, отново, ако се върнем към началото на нашия разговор днес, трябва да отделем по-скоро на връщането към гумите с структури от 2012 година, отколкото някакво сериозно развитие в аеродинамиката на колата или нещо подобно. Просто Макларан, както и Мерцедес, се справи малко по-добре с адаптацията към новите стари гуми, или по-скоро гумите с старата структура и новите смеси. Получиха им се нещата и ако успеят по същия начин да подобрят представянето си и на СПА, мисля, че резултатите ще са още по-добри, но категорично не споделям очакванията на Jensen Button за победа на белгийската писта, нова негова победа на това трасе. Благодаря за вниманието, за вашите въпроси. Надявам се скоро да сме отново заедно.